How the fuck are you about to say? The way that we do it, it's not the way. No, don't you swear that you're not. Направо, направо излеташ. Look at the ceiling, it fade away. Stressing and checking on me for a blessing, but I can hear nothing, I'm gone for the day. Sure, you can afford that, I get it. Looking like a bomb, only think I'm holding pennies. Pull out your mortgage, just spend it in a minute. Take it how you wanna get mad. Здравейте, драги зрители! Днешното видео ще бягам в гората 2 часа 15 минути средно интензивно бягане с 15 минути вървене, ще ги редувам така през целите 2 часа. Пожелавам ви приятно гледане! До сега бягах по изкачването, което е над Алати. За първ път бягам по толкова стръмен баер и не си мислих, че е толкова тежко. То да вървиш, ще се движиш по-бързо, отколкото толкова чеш леко. Направо, то като е над 10% и стъпваш само на пръсти, като се качваш нагоре, и е доста тежко, но поне вече изкачването свърши и ще ми е малко по-леко. Сега ще бягам горе по равното, където ще ми е нормално. Лично според мен е по това време на годината най-красиво в гората, защото има всякакви различни цветове, падна леса на всякъде. Почти съм горе на най-високото. Преди 10 минути започна второто бягане. Вече официално съм горе по равното. Бягам посока кулата. Тук по равното доста добре си върви. Там по байера се беше жива мъка. Тук са 140 плюс. Направо си летиш. Още 5 минути и започвам пак ходенето. Вече почти преполових тренировката. На 50 минути съм. Остават ми 10 минути вървене и почвам третото бягане. Вече приближавам към колата. Не съм сигурен, че успея да стигна до там. Ще пробвам, ще видя до къде ще стигна. Дойде време и за третата серия бягане. Там отсреща се вижда колата. Не знам камерата може ли да се види на нея до там, но вече съм на 1 час и съм минал 7 км и половина. Не съм много сигурен. Мисля, че няма да мога да отида до там. До къде ще стигнем? Направо последните ми 2 км, не знам виждали сега, последните ми 2 направо бях голяма ракета и вървеше. Ето е на 145-150 пулс, направо, направо излиташ. Верно, тук върви леко спускане, ама направо летиш. В такъв ритъм бях влязал, че дори не ми се спираш да бягам, ама трябва да се спазва програмата, ако се иска максимален резултат.
започваме спускането. Сега ще имам малко скорост. Stressing and checking on me for a blessing, but I can't hear nothing. I'm gone for the day. Sure, you can afford that. I get it. Looking like a bomb when they think I'm holding pennies. Pull out your mortgage and spend it in a minute. Take it how you wanna get mad when you get it. Blame everyone around you for the money you ain't getting. Boy, man, up to the life you ain't living. Times I get chilling sometimes. I'm forgiving my mind. I'm gonna put it. Мога да ви кажа, че това да бягаш по тия камъни с под пейс по тях и с тия листа е пълно самоубийство. Направо не мога да се заправя под камъните надолу, пък и не се вижда, и е май прекалено опасно, и май има прекалено голям шанс да се контузя. Тъй че май по-добре мислял там повече да не спускам, или ако не спускам, или ако спускам, да е с такова навървене или да е много бавно. Защото аз направо тук надолу летях. Иначе сега се намираме в дивата пустош нагоре във Владиславово. Ето един бесен пес, дето джавка много. Това е тази местност, която съм в момента. Рано са във Владиславово, мисля. Но се намира над Лидъл. Общо взето, днешната тренировка приключва така. Не знам дали се вижда. Ще сложа тренировката. Ще сложа тренировката в описанието на клипа, на който ме интересно може да отиде да види пулс, пейс, разстояние и къде точно съм бягал. Като цяло бих казал, че се чувствам доста добре при положение как се храня. Надявам се прогреса да продължавам така за напреде. Иначе не знам дали казах, днес сутринта бях 79 кг. Почнах от 80 да сваля, даже бях 82 на моменти. Сега днеска 79. И гоним целта от 70. Благодаря ви, че стигнахте от тук във видеото. Ако ви е харесало, може да ударите един палец и да се абонирате за канала.